Ty si probu jenom k sence, no druh. V tom nic to si ty. Nie, wow. Šesti nešto, ve. Ne on. Je to tam sičko je kradeno normálno. Ja mám asi stvane, ti treba čelník, blek, v den praj. Ja si ja zabraj, wow, ba. Ja si ja zabraj ta vlic. Za kosturi, vet, mi je v ofis. Se poznati, što je ovo tu je. Aha. Давай, на миналия път там тия дед беха напред към язовира града. Ама, града, друг път града, извадиха две бели риби. Верно, четири костурета, ама като удариха две бели риби, такива хуби по килограм. Мисля си, викам, бе, не мога някаква бела риба да не седи тук, се набива всичката риба, да не се храни някъде там в началото. Там стоят, бе, човек, там стоят на влизането. Обаче, 15 малко. И викам, тук не има костури, има домърде, се ще да настоя. Да. Не. Кура е голем, защото ти е нон-стоп тук молот. Да. А пък там седиш и мога да не ти удари. И малко се депресираш, удрите депресия. Да, даже е по-сигурно да не ти удари, отколко ти удари. Смисъл, трябва да си извадиш късметча. Да. Нали, аз предпочитам една бела кило и нещо, отколко са към косторетки, ама. Ама. Паца. Виж направо правен ден. Къде сте били вчера? И ние бехме тука. Това стана, открили ги. А? Ма на попърче ли ги тупаш? И баци якото. А? На попърче. Браво, бе. Ти имах почуквания, ама на това, на силикона така отгоре. Опа! По пареско схема, момче. Да.
Да, гледай, направо поводяват. Ранни костураки си на попър. Пак ли е? Поредния. Поредния. Направо поводяват на попърчета. Какво е, не дава да метнеш, а? Толго поотпуснах за филма малко и се откачи. Оп, дабъл, аз го изтървах му. Ти каква си хиена, ватко, как ги набара веднага? Пак удари ли? Добре, бе, момче. Ситен кец. Step by step. One by one. Ау, я. Човече ми удари. Как е лопнал, бе? Смята. Колко е глотнал целия? Целия зно, бе. Целия попърс. Айде се. Оп, чупай. Матко, аз освен само да седа и да те снимам, а? Отзад това, бе. Кое? А, сега ще го паркира. Ей, как духна приятно. И как натисна, ама не иска. Случва се някакво тотално мазало. Стар класик Иванов направо им показва тук как се прави, разкъсва им шортите. Нон-стоп на попъри, на попъра и скачат направо отвън, като леферчета скачат тия костури. Вече направи, още не сме дошли, а вече направи десетина бройки. Опак, явно са дребни, на силикончи ги и такова маса. Ама така на повърхността. Големо има много. На повечето. Направо си има големо. Ама его дърлят го човек, само тък, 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 тък. Само не имате словото пошлето. Е, това ще направят. Ей, ладко направил след. Готово, ей. То това по-яко е. Така и така са древни. На повърхността. По-голям кеф. Хоп! Ей, хапе цялата тройка. Такива ли? Да. Миналият път само едно. Някой път по ни едно.
Друг път, като е мястото с закачките по 4, 5, 6, според зависи. На тия на повърхността няма как да го загубиш, освен ако не забравиш да сложиш, да штракнеш карабинката или не ти скъс риба. Мориш ли ги? А? Мориш ги и си траш. Далече от друг. После пак ще има някой, но то не има риба. То нашия ги е начесал. Ей, ей, няма клона ви. Дали че клон най-докът снимам, бе? Абе, до сега май не имаме костур на друго, освен на попър. Я? Две от две. Няма откачане това. Тръгна като голема риба. И върви като на дърта. Той затова върви тежко-тежко. Убийство им направи. Ще ходим ли да пробваме белите? Ду, човек това на, на пропадането го беше взело вече, докато пропада фиша. Даме малкото с 4 и 5 грама глава и то явно си върви така яката работа и това, и това го е взело още на пропадането. А гледай къв, аз служа по-голем опит, той направо се откача, аз се го бил за секо. Дран. По костурските места стана мазаляк. Натрушихме им канчето, особено Кристиан ги разпука с попъра. Сега отиваме да проверим дали няма да успеем да хванем някоя бяла риба. Покажи с какво ще прави проверка. Ето с какво ще прави проверка за бяла риба. До сега мятахме една 50-та силикони от този, дето е сложил Кристиан. И отиваме за бели, както виждате, тук няма абсолютно никой, защото костурчетата са кът, а натам преди малко ви показах какво става. Натам просто е армия, армия. Хванахме първо хубавото място, след това се мръднахме само за 10-15 минути, нямаше никой на него. Върнахме се и вече имаше 10 човека за 15 минути. Както и да е, наловихме се на дребни костури, не представляват кой знае какъв интерес. Ще пробваме белите там на носа и след това ще се върнем при костурите. Ако изобщо има място къде се метне, че предполагам, че ще дойдат още 20-30 човека, докато ние сме тук. Костури са, ма не мога ги фана, така искам да ги заснема как ги пръска. Бум, ти ми скъса джуките, бе. Това е залатка, бе. Торта за на Македония, вика. Това костур, вика на тези, на риба, другата, на бел, другата, на бел. Въпросът съм ти бесен. Thank you.
Хоп! Що, но маля, преди малко беше на 99, ще те мине. Към 100 отиде. Към 100 отиде. Майте. Или издръбневат, или спира. Това чай. Ей, изхаби ми батерията на телефона, бе, попиляй. Как му такова е? Те и то го кълвеха, ма като беха по-такива, по-стръмни. Ай, тук са отдолу, знаеш колко са, бе? По 10 са отдолу под попър. Ще правиш ли дабъл? Да бе, да бе, там са. Аз ги виждам от тук. Ето вече е хубаво. Е, я чай снимаме с това. А ти това същия се радиш. Аз така ли е, че се е свалил. Си се снил с него. То беше хубав. И това май го записах. По-живичък. Ето с какви примамки ловихме днес. Най-успешният риболов и най-атрактивният беше на повърхностни примамки, а именно на попърчета. Пробвахме с силикони, имаше кълванета, но това беше доста по-атрактивно. Виждаха се как по 10-15 дребни костурчета го атакуват. И все някоя го оцелваше, така че беше много интересно. Той Кристиан ги лови повече. Неговия попър беше малко по-древен и доста по-успешен. Като бройка направо ги смаза. Резултата не беше по-лош от тези на пувката и на живите рибета. Сутринта даже доста най-резултатната изкуствена примамка беше попъра днес. Пробвах ги на локър, имах няколко празни удара. Но определено си харесваше попъра на принципа на сома, както им пляка се едно е като клонк. И все едно други костури се хранят и това направо ги удреше. Кристиан имаше може би 6-7 едно след друго. Като влезне в серия направо ги убиваше. За съжаление не излезе нищо по-голямо. Но следващия път не забравяйте, ударите един лайк и да се абонирате.